Здравейте хора, днес ще играем на CS2 и ако ви е харесал, дайте по един subscribe и лайк и напишете долу в коментарите какво искате следващия път да играя. Сега нека да започнем. И започнахме. Да. Малко загрявката е малка. Да, дома отгоре. Отгоре има един. Така, отгоре. Няма там отгоре. Откъде? Отгоре. Ето го. Ето го. Одна. Не знам вътре. И тук вече не знам къде е. Надолу е слезнал. Ето. Давай на малко. Айде! Много са всичките почти. Болата се прецака. И гадното е, че повечето от тях са живи. Само един. Само аз го убива. Знаех си, че отзад ще дойдат. Целият отдел. Той има 4 кила. Гадно.
този път само... Да не гледам на лево време. Ето е много беден. Постоянно падам. Те са трима! Аз съм дед. Трима са. Да, той един. Той кучи на целия отбор. Да. А пък той от нашия брат тук си мисля, че той тук от нашия ни убива, брат. Те ще пусна. Ако още един път ме удари, ще опусна да го векнем. Тоест, не ме удари и ще го удари. Сега да го побърза. Ама и това с розовото ли ни удари? Да, същия. Глада съм! Да, те спамат, бе, брат, те спамат. Аз имам само една запалка, защото аз станах беден, някак не печелим пушини в едно добре. Наша... Май. Добре, изгорих ли? Аз ще хвърля. Обърне само. Има един вътре. Спами още. Има. Бе. Давай бе. Откривам този. Де? Давай да ударим. Той кампи ми бе. Давай към бе. Давай ти от дясната врата, съм от левата врата. Сигурно отзад кемпа, оттам въгъл, през вратата. Да, и там. Да, и двамата са там, имаме и дет сме. Брат, изгубих някакво. Карай, как ще бъде? Трябваше през вентилацията да минем. Може би да ги убием. Не знам, аз взем това също да лъжем. Те само спамат. Аз и сега ще ги спамас. Аз сега сигурно, ще кемпа сигурно, ще гледам на вентилацията, ако някой излезне. Те вече... Аз кампа там, ти кампа там. Ти Аз кампа и кампа там. Аз ще гледам да не те убият отзад. Аз ще хода да не те убият отзад. Ама аз мисля да хода към тях, към Б. Ми те или понтват на Б, или в момента някъде. Сигурно могат да ни дойдат от гърба да ни... един дед. Още един има там. Добре, един от нашите ти. Убили ги, Дед? убили. Махни се взема акале. Слабак. Давай през вентилация. Вие отивайте оттам, аз ще мина през вентилация. Чувам го.
Някъде тук чувам го. Чувам му оръжие, така ги сменя. Мисля, че не е. Майте. Давай някой да... Двама дед! Няма време да си. Мале! Не! Не, срамаш нашия бърках! Помислих го за другият отбор, брат, обърках се. Не. Стигал е... Брат, много се затаковах в играта. Сори. Напиши му в чата, че... Как трябва да го напиша? Карай, няма да се. Те още са такова. Откъде трябва да го напиша, че... Не помня. Не... Къде сте го стрелна чук? Много се забива. Отзад... Още един мисля, че мишата. Трима дет. И те дори са свалили хилд, брат. Аз къде се стрелям? И хубавото е, че има един от тях. Аз ще кача на високо да пазя бомба. Аз пазя бомба. Пази, аз съм отгоре. Аз пикнах още един мутов. Аз гледам отгоре. Къде отгоре малко чипсо? Не, тръпне се от тука. Този шкаф кога ще го подложиш? Погледни какво е. Тука и не знам. Чувам някой. Това е наша. Не знам наша да пази горе, аз отивам да видях да не дойде оттам. Аз ще гледам ако дойде оттам. Не знаеш каквото има малко време? Не, няма да си хъба тия неща. Няма да си хъба това димката. Той пича сигурно или е AFK или просто не иска да дойде към бомбата, защото знае, че ние сме тук. Remove any doubts in your head. It's us or them. Throwing smoke. Smoke. Throwing a grenade. Удобно се чувствам, че ще Throwing fire. Някой е там. Не, двамата ни ги убиха. Ти ли умря? Отсъдем отгоре! И ще имаме точно в тялото. Ако можах да избутам долу... Не. Айде, брат, нашите наистина ли се предават? Да, като цяло той единия нашия си тръгна и той като гледа много, че трима не е честно. Брат, не кирим целия отбор. Ти виждаш ли ти не кирим целия отбор? Ти си 8-8-12.
го отваря вратата. Не, ще там не видя. Deploying flashbang. Давай това да се скрипи, давай! Тук. Смисъл, граната! Моля, ще кучна ли? Deploying flashbang. Мале! Мале, кучнах! Мале! Успях да кучна. 1v3. Дефюзни, аз вече ще взем дефюзни. Да може да дефюзваме за 4 секунди бомбата. Right into them. Some boys. Сега аз отново ще се кача горе и ще гледам ако отдолу дойде, защото така миналия път човека... О, това от другия отбор, по принцип. Grenade. Flashbang. Мале. Оттам идват бая хора. Incendiary out. На Б. Виж ги женичките, брат. Ако искаш да е през вентилация. Съжалявам, сори. Да. Не, нас е много слабо. Ти само на Б. Ако искаш дай се да Б, защото... Да ги видим ако то път дойдат. Искаш ли? Давай направо разбера. Аре след това урок, ако след тази да излизаме. Какво? Излизаме. Навън? Не може. Хубаво. Сега колко? 6. Там. Къде? Там където... Да, видя. Там отстрани при контейнера бяха двама човека, да знаеш. Добре. Те побиха ли това? Брат, те ще дойдат от една страна. И тук може би отпреди ще може да запазим. А брат, вижте, ние отидохме на Б. Те как разбрате, че ние сме на Б и отидоха на А? Къде да знам, брат? Аз това викам. Въпреки, че ще си държи шифта без да го пускам. Отзад сега май ще му даде. Зад него май има някой според мен. Според мен е... Да, знаех си някой назад него. Ти си много умен. То сега ще го отгледаме, браво. Брат. Той буквално се... Аз буквално... Той се виждаше, че май зад него имаше някой, ама... Сега, като станем от те... Като взема той като добия всичките. Няма да колко до 13 ли играем? Да. Сега като съберем пари и съдет. Има дизер игъл на земя, защото без да исках взех един. Ако някой иска дизер има на земя. Те така, брат, те тук по двама тръгват, успят да убият всичките, брат, защото са някакви хакери. Да, окей, брат, там си кемпи, все едно, че знае всичко. Къде? Видя ли го? Кемпите, той с...
такова, да. И там гетто, брат. Наша не го е видял още тук за... Да, брат, той не успя да уби наша, ама наша как го уби, не знам. Да, отвори отдолу. Той просто... Той Йопи, брат, е много силен. Кой? Йопи някакъв си. Ого, мале, сега като взех М5, ката... Аз имам скин за него, виж. Да, знам. Искаш ли с нея да играеш? Как да решиш? Взимай нея да играеш за него. Не дей според мен, или? Затвориха ли ти вратата? Аз я затворя. Брат, те сега ще мършна. Наплънтват! Добре, наплънтват, бе! Имаше буквално един и ме чакаше с усмивка да ме убива. Един той ме убива другия. Един с усмивка ме чакаше да ме убива, брат. Айде. Взема като и почвам. Сега тук ще ги спамим яката. Давай, спокойно, ще ти дам акато, спокойно. Ще ти дам червеното мята. Да знаеш, че на А 100% ще има човек според мене. Имаше го, вече го няма. Каза ли му да се тръгва? Само една главишка, като видя. Пеш. Ето я. Какво има? Никакво оръжие. Ето я, да. Само една от главата. Мале. С един патрон. Наказал го. Браво. Сигурно има още един. МК, айде, М4. Дай да плантваме някъде. Давай на Б. Отзад. Айде. Просто го наказал. Наказах Да си знай. Не, сега няма МК4. Меса ще се... Сега трябва да гепат на другия отбор, ако някой има. Ако искаш, Алекс, ти отвори врата, аз ще гледам, ако някой се покаже. Няма, не виждам мене. Брат, не мога да не му блокува. Чай, ще фърна флашка. Фърлих флашка. Няма никой отзад. Мале. Хубаво. Давай към Б да планвам. Някой отвън. Не, брат, това как му цели. Долу ли си? Идвай долу. Не, гадно. Изведнъж от някъде ми изглежда бомба. Фърдай! Не, оттам не ги гледай само от вратата.
Излъчи. И ти взема като. Голяма работа. Давай, ти от техния отбор какви са, бе, брат? Някакви ненормални хора, където играят. Сега след М5 те ще пробвам отново да ги убивам. Обаче трябва да става един проблем. Не искам да почвам да пада батерията. Какво викаш? После да ми пада батерията на мишката и почва малко гадно. Ми играй с другата мишка. Няма време да те винаги там ме каталога, но мен нищо не става. Чакай, флашка, флашка. Отзад! Видях го и започнах да бягам. Отгоре! Отгоре има един. Последния отгоре. Къде? Под тебе, горе. Е там. Айде! Сега трябва да се пробваме да спечелим може 5 пъти. Аз съм убил целия отбор, бе. Не 5. Брат, дори не сме ми свалили кръв. 7 пъти. Аз съм на точно място. Аз се качвам тук отгоре. Аре, нашия да не ме е било. Аз ще трябва... Маля, откъде? Има един. Там има един точно пред тебе. Тук? Не бе, обърни се и отзад, като излезнеш има един. С игъл. Мене ме уби някак си. Не, тук отгоре ще кемпи някой, не искам да излезам там. Може да вземеш шакато ми. Трябва да чия за бомбата. Къде? Тук отвън. Проблема е, че не мога да видя къде са. Не, как... Не, стига, бе, брат, как там отстрани, мале, жена мръсна. Ако може да му кажа къде е, той сега... Айде, браво на него, е! Браво. Не си кедра. Сега ако искаш отново, значи аз чакам, хвърлям флашка в небето и флашвам там и после влизаме на аз и там и убиваме всички. Добре, ама дай да по-плантваме. Хубаво. Да! Сега свърши отзад след 2 рунда. Ми по 2 минути са. Аз го гледам отгоре, давай отстрани. Аз го убих го. Дете. Ако искаш понт. Не, заеба го. Айде, не мога да хвърля едно нещо нормално. Толкова ли съм крив? А ти жив ли си, бе? Мислех си, че си умрял. Айде! Трябва наша да не го застреля, бе. Айде, Си купа много. Ако искаш сега да е отново, то аз хвърлям флашка вътре, флашвам всички и ги убиваме. Виж, имам един подарък. О, да.
Let's go. Къде отиваме? Давай към... Аз ще хвърля флашка отново. Заеба флашката. Аз гледах всички. Умря ли? Да, единия спомпа, другия оттам, третия оттам, брат. Четвъртия навсякъде. Мале, трябва да спечелим. Две минути изчакам. Ако искаш сега. Трябва да пробваме същото, виж. Хвърлям флашка в небето, ти атакуваш всичките от една страна, ще атакувам отгоре от тавана, ако някой започва да те атакува, чули? Ти влизаш, значи допираш се до стената от лявата страна и убиваш всичките, където идват от външната страна, аз убивам то отгоре и после уния всичките, където са... В кампи с него. Аз съм горе. Але, удри още с него. Къде е? Мале. Тежката. Сега... Отзад! Айде навънка. Алекс! Оттам, където пускахме флашката и там, дай, тук има човек. Айде, като гледам. Наша не може да оцеля един човек, брат. Дед му се подава главата. Вземи бомбата и пусти. Да, знаех. Ами... Когато аз ще разпомня. Хубаво просто папа. Ай, аз се затварям. Хубаво. Хора, ако ви е харесало, дайте по един subscribe и лайк и напишете долу в коментарите следващия път какво искате да игра. И това е за сега. Чао!